години от създаването на 50-то основно училище Васил Левски, квартал Драгалевци. Драгалевското училище е едно от най-старите центрове на българското просвещение не само в София, но и в цяла България. Основано през 1831 година, нашето училище носи спомена за далечното минало, в което е било единственото кътче за запазване на нашата народност. Училището в Драгалевци, пътувайки през годините, се е съхранило като център на българското просвещение, просветление и духовност. Днес, 185 години по-късно, се прекланяме пред нашата история и носим мечтите на нашето бъдеще. 50-то основно училище носи името на един от най-светлите българи, останали в историята, Васил Левски, служител на доброто и мечтата за свобода. Личност с заряд, достатъчен да разтърси ума и сърцето на цял един народ. Един от тези, благодарение на които имаме идеали по-стари от някоя държава. Дами и господа, сега ще видите част от неговите потомци. Онези, които мечтаят да направят лъвския скок на апостола. Нека да посрещнем децата на 50-то основно училище Васил Левски, квартал Драгалевци. Моля публиката да стане, за да посрещнем знамето. Позволете ми да поканя на сцената директора на 50-то основно училище Васил Левски, господин Йордан Калчев. Заповядайте. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, скъпи ученици, колеги, това, което принадлежи на хората, е тяхната увереност в бъдещето, тяхната надежда за нещо по-истинско, за по-съвършено утре. И тяхната увереност е най-смисленото богатство. Това обяснява подвигът на един човек, дръзнал да отвори българско училище в онази далечна 1831 година, в Витошкото село Драгалевци, без знанието на турската власт. Време, когато на картата няма българска държава. Вече 185 години училището в Драгалевци е доказателство, че пламъчето, запалено в далечни времена, продължава да свети с неугасваща светлина, огряваща и стопляща душите ни. Поело своя път от малка къщичка със сламен покрив, преминало и удържало превратностите на времето, днес училището в Драгалевци е едно модерно и съвременно учебно заведение, отговарящи на днешните изисквания на образованието. И всичко това е защото несломимия български дух, жаждата за знание и увереност, че за да има България, първо трябва да се създадат българи,
Български поколения. Искам да благодаря на всички, които милеят и помагат на българското училище. Днес патрон на училището е човек без аналог в историята – Васил Левски. Всяка година, през тези мразовити февруарски дни, България тръпне не от студа, а от болката за своя най-велик син. Вече 143 години, откакто онова черно весело бе забито в покрайнините, сега в центъра на София, където се издига паметникът на апостола. Онова страшно весело бе забито в сърцето на България и тази рана продължава да кърви и до днес. 9 години Левски пръскаше светлина, която разкъса мрака на 5-вековното робство. Само 9 години срещу 500. Срещу една огромна и силна империя. Веселото прекъсна полета му към така военуваната всенародна революция. То стана мярка за изсяването не само на Левски, но и на нашия народ към свободата, към нравствеността, към светлината. Тази светлина ще озарява и вашия път, скъпи деца. Вие сте най-хубавото и най-ценното, което животът ни е дал, защото във вас са нашите надежди, че вие ще сполучите да постигнете това, което ние не сме могли да постигнем, за да бъде животът по-радостен, по-щастлив, по-човешки. Вие сте утрешните граждани, които ще ни заместят в нашите усилия да бъдем достойни за името човеци. Вие сте нашето безсмъртие и за това е такава голяма нашата обич към вас. Има много професии, но само една е, която има толкова много отговорности и толкова величие, както тази на учителя. Българският учител е този, който крепи още човешкото в душите ни, който поддържа делото на духа, защото той остана, защото единствено остана, който учи другите и не престава сам себе си да учи. Уважаеми колеги, бивши и настоящи, бъдете живи и здрави и никога не се отказвайте от призванието. То ви е дадено свише. Скъпи деца, уважаеми гости, честит празник на 50-то училище Васил Левски. Дами и господа, получени са поздравителни адреси от областна управа град София, от кмета на Столична община госпожа Йорданка Фандъкова, поздравителен адрес и почетно перо от регионален инспекторат по образованието София град, от синдикат на българските учители госпожа Янка Такева, от кмета на район Витоша господин Теодор Петков, Драгалевски манастир, 64-то основно училище Цар Симеон Велики, 5-то основно училище Иван Вазов, 2-ро СОУ, 52-ро основно училище Цанко Църковски, 26-то СОУ Йордан Йовков, издателство Просвета, издателство Анубис Бовест София, поздравителен адрес от кмета на район Витоша 2005 година господин Йордан Йорданов, поздравителен адрес от Народно читалище Свети Кирил и Методий, квартал Драгалевци. Цветя от госпожа Живка Първанова, заместник областен управител на София, от регионален инспекторат по образованието София град, от кмета на район Витоша и от Народно читалище Свети Кирил и Методий, квартал Драгалевци. Дами и господа, тържественият концерт ще открие детската вокална група към 50-то основно училище Васил Левски, квартал Драгалевци. А след това ще имате удоволствието
да видите спектакъла на децата от 50-то основно училище Васил Левски, той училище рожденно, да е благословенно, да бъде. Thank you.
здравейте, поздравици! Какво е събирал цяло наше село? Нашите спомени. А какво са спомените? Какво са спомените? Те са като ланиста. Разпилееш ги по цялата земя и после трябва да ги събираш. Как ги събираш? Едно по едно, нанизаш ги и те се превръщат в история. А какво е история? Аз ще ви кажа. История е да се познават ония неща, които са се случили преди много време. И още, да се знае историята е не само полезно, а и твърде потребно. А защо да е потребно? Защото ако свикнеш да четеш често тия неща, които са написани преди много време, ще се обогатиш за сум и разум. И така, когато те питат, ще можеш да отговаряш на малките деца и простите хора. Много ще се срамуваш, ако не можеш да отговориш. А откъде един човек ще вземе толкова много знания? Историята дава разум на всеки човек, за да управлява. А какво да управлява? Държавата ли ще управлява? Не, себе си. Я виж колко голяма е ползата от историята. Затова внимавайте вие, роде български. Вие, които имате при сърце своя род, вие, които обичате своето българско отечество, вие, които обичате своя роден език, четете и знайте, за да не бъдете подигравани и умолявани. Така започва нашата история. Жълтото е като месечината, която се оглежда в реката. Червеното е като петлово гребенче. Синьото